Предаването има продуктово позициониране. Предаването се излъчва със съдействието на Златен рожен. Винарска изба и хотел. С любов за виното. Здравейте! Тръпна в очакване на моя любим партньор. От черешката на тортата. Здравей! Господин Гъмов. Чест и почитание. На екрана изглеждаш по-висока, между другото. В действително съм нисичка. Да? Да. Какво си иска сега от мен да влезе? А от тебе нищо да не иска. Можеш да изплещиш много глупости в моето предаване, не само в черешката. Не си права. Аз мислих преди да влезеш да ти направя представяне, както виждам в живота си. Сега ще мълчиш ли, за да си кажа нещата? Ако искаш да те прекъсвам на всяка една грешка. Така, мили приятели, днес на гости ми е Гъмов, с който бяхме уникални партньори в черешката на тортата и мисля, че направихме най-добрия сезон и най-добрия епизод и си партнирахме прекрасно, след което аз си направих труда да посетя театралните представления на господин Гъмов. Всъщност той не е толкова несериозен, колкото изглежда. И тази вечер ще се убедите, че до някъде може и да готви, до някъде може и да е сериозен и най-вече, че има душа. Гъмов. Разплах, да? Не плачи, отиваме в кухнята. Наистина ли аз трябва да готвя? Не бе, аз ще готва, ти можеш да плещиш глупости. Ти толкова готви в черешката, айде. Станимир Гъмов е български актьор и комик. Придобива популярност телевизията с образа на културоведа Гъмов в предаването Сблъсък по BTV. Участва в първия сезон на шоуто Като две капки вода, както и в реалити формата Ви Брадър през 2015. Водещи на предаването И аз го мога. Greenline – домашно, вкусно и здравословно. И така, вече човек, който установих, че има душа, е в моята кухня. Гъмов. Хубаво е, си... че все пак нарича човека. Можеше да е примата. Какво? Или маймуната. Примат или... тебе няма как да те нарека. Имахме един примат. Близък. Homo erectus. Човек изправен, но неразумен. Да, ти си. Изправена съм, какво ми е? Но неразумна. Давай. Добре. Но разумно съм ти мариновала ребрата, които искаше да готвиш, защото да знам колко си несериозен. Готвене. Нищо, че печелиш черешката на тортата. Ма ние така добре ще почнем предаването, нали? Двамата си седим така. Кликни малко. Добре, за да съм ти помярка какво точно. Сина ми казвал съм, че съм висок. Какво трябва да правим сега? Сигурно си му казал, че си и умен. Аз съм му казал, че съм и баща. Ма това са други истории. Това за бащата е доказуемо. Другите неща не са много доказуеми. Дай да не го разбира от телевизията. Да, какво искаш? Аз какво искам? Искам да изплещиш всички глупости, на които си способен. Аз мога да готвя. Добре. Това е доказано вече, че мога да готвя. Палешка лега, шумалега, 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 и аз ще ги изготви. Това беше превода ли? Каза глупост. Добре, това ли трябва да сготвим сега? Така, мариновани са в соя софт и мед с розмарин. Ако искаш, мога да ти предоставя уникалната възможност да сложиш сол и черен пипер. Не мога да повярвам. Това е страшна отговорност. Гъмов, представи си колко доверие ти имам. Това... Хималайска сол. Хималайска? Да. Добре, чекай, преди да съм разпилял това скъпо нещо от Хималаите,
Замислила ли си, цял свят ползва хималайска сол. Говорим за това розово нещо. Ти си представи това потребление от 7 милиарда. Айде, нас ни остави. Ние можем им... И без сол. И от нищото. Но има и ни възпитани хора, които я ползват наистина. Абе, къде хималайте до сега да са ги изровили, да са... Да, са, не да 8, няма хималай. Не 8848, а вече да са на колкото, кажи го, Бузлуджа. Еми, не сериозно ти говоря, откъде го ровим това нещо? От магазина, бе, Гънов. От магазина! Смело и безотговорно ръся хималайска сливенска сол. Толкова. Поне е розова, ако искаш да знаеш. Престани, престани, много сол сложи. Ето ти и черен пипер. Я да видим какво ще изръсиш сега. Пътя на подправките вземи да ми разкажеш. Това по него можеш. Логореята та държи, ама как си трябва. За черен пипер ли да говорим? Да. Кажи за пътя на подправките. За нещо там изплещи. Не на едно и също място. Тук има няколко. Да. Когато Америко Веспучи тръгва, що си хили, си има прекъсно. Добре, мога да говоря за Колумб. Добре. Съвсем случайно открива Америка. Тръгнал, видиш ли ти, да намери черния пипер в Индия, намира Америка. И от тогава фети хималайска сол. Това къде си? Това ли е пътя на подправките, Гъмов? Лели! Ай са, ела! Ето, все пак съм актьор. От мен си иска да съм тъп. Не се шегувам. Еми, виж сега, има една приказка. Като си тъп е по-добре и да си як, а ти дори не си як. Замълчи, замълчи, замълчи. Така, може ли поне да ме съпортнеш? Не съм толкова какво? Яка. Нямаш сила да отръвиш това нещо. Айде, сега да те видим и дали си як. Опряхме и до... И това нещо го откачаш. Пари ли? Сваляш врата, дай пари, разбира се. Ти какво си мислиш, че ще ги печем на слънце? А това пари ли бе? Не. Това, какво да го правиш? Сега, ето с това устройство хващаш скарата и я издърпваш. Така. Гледам те внимателно. Чакай, ще си разкачам. Така. Ти да не мислиш, че готвенето е така. Само да плещиш глупости. Така. Дай ми някакъв крем 20 да ми изгоря. С 50 фактор имаме ли? Сега, да те съпортна. Розмарина можем да не го слагаме на скарата. Този звук харесва ли тя? А защо беше сложила розмарина преди това? За да го мариновам с розмарина. Боже. За да придадем такъв уникален вкус на вашите уникални ребра. Господин Гъмов. Нищо, нищо, наслаждавай се. Добре, че дойдох без яки. Забрави го някъде или има някаква кунция. Да се нагрее и гръбчето. Това с ръка ли да го бутна или имаш някакъв уред? Ще с крак го бутни. То не се бута. Чувал съм, че жените имате по-висок предел на болка. Коефициент на интелигентност. Не, коефициент не. Я опитай с ръка. След като си раждала, можеш и да го затвориш с ръце. А може ли да те затворя и тебе вътре? Така. Няма ли да ги затворим малко вътре? Не, то е толкова топло. Това ли е? Ми ти и мен да ме обърнеш, аз вече станах за обръщане. Къде точно да те обърна? Ами как е такова смисъл? В кое да те обърна? Боже, наистина не трябва да се го причиняваме това нещо. Е, нали готвим бе, Гъмов? Спечели черешката на тортата. Не можеш ли да ги... Ста прав на с нещо. Не можеш ли да ги сварим? О, Боже, ма това наистина... Не, това е да знаеш като капризничиш. Аз не капризничам. Добре. Някой друг тогава се капризничи. Се някой казва. Се някой капризничи. Това стана с венези пържолки. Еми, да. Това стана? Е, вижте сега. Умря го това, че...
В Джоспара. Жутни си си умърто. Стегни са, гъмов. Стегни са. Не са ли гъми? Сега имаме и картофи да си правим за гарнитура. Аз трябва ли? И картофи. Давай ги бързо. А искаш и тук и картофите ли да си правим? Усещи как ми се забавя вече и говора. Какво изпадна в хипотермия? Ти си бак, жегът. Или в хипертермия, какво точно изпадна? Сега искам да оцениш колко е сложно цялото готвене изобщо. Да. Слушам те. И на ти ръка. Стой! на скара. Ръка на скара. Сега. Взимам... Тениската ми е изкуствена материя. Е, тази че ние ми харесва. Хайде. Ти си мрънкал, бе. Я се дръж като... Я се дръж като мъж. Гъмо. А, така, родихме ние ребра. Поне дръж тази чиния да свършиш нещо. Така. Ма иначе ще си ги хапнеш, а? Не. Не? Като знам какво е. И стига да не съм те накарала да заколиш прасето. В крайна сметка. А това свинско ли е? И ти какво? От коя част на прасето е това? Ребрата, бе, Гъмов. Ребрата? От коя част могат да бъдат на прасето ребрата? Не знам. Така. Приключихме с първа стъпка. Украси искаш ли? Не. Нещо. Не щеш украси. Добре. Искам. Но ти... О, и на мен ми стана малко топло. Сега да си признаеш, ти вържа косата, защото сега ще направим... Една сложна дейност по сотирани картофи. Това поне може е, да... Това ми го дай. Може ли поне да нарежеш картофите? А, не бе, швепс. Как ги искаш? Ха. На купчета. Както искаш, така ги нарежи. Днес кой е петък? Е, не мога да купчета. Сряда е, не е петък. Сряда. Сериозно ли е купчета? И както искаш, така ги нарежи, аз всичко мога да направя за тебе. Нищо, че ма ядоса в черешката. За какво съм те ядосал, бе? Просто паднал в неудачна компания. Е, то... А това, а то е човек варен, бе? Човек никога не знае. Е, разбира се, че е варен. Ей, по-наедричко. Чакай. Моля, че си по-едрички парченца. Така. Розмарина обаче ще го сложа до ребрата, така, защото добре, ли, много го хръв. По-едри, бе, гъмов. Ето, бе, какво получи? Поедри, бе, слънце! Ето, може ли аз да продължа с кулинарията? Добре, бе, как можа да кажеш? Много съм ти ядосана. Много направо тоя нож мога да го използвам за всякакви неща. Слушам, използвай ефира да ме Как да можа да кажеш, че страдам от липса на любов? Това е най-малкото, което можех да кажа. А какво е най-многото? Все пак майките те гледа, не искам да знае. Не искам да знае. Майка ми ти е обидена жестоко. Защо на мен? Защото каза, че не си ми приятел. Да. Факт. И как да убеда? Майка? Мария. Лело Марче, извинявам се. Знаеш, каква е хубава, бе? Каква е Лело? Добре, Марче, извинявай, ако съм засегнал от рочето ти и съм казал някакви истини. Да си го беше гледала по-добре. Както казвате във вашия край, отчувала. А, майко, да тръгна, ако бе. Продължавам по същия начин, не само, че мога и Праскам с лъжицата. Аз мога и сам да си прережа вените. Да, най-добре. Не само, че мога да го изпраскам с лъжицата, мога да му налупа и тигана на главата и това да бъде в действителност. Айде, айде, изтървахме картофите, айде, докато приказваш. Айде, искаш ли да готвиш вместо да приказваш? Така, изтървахме и милата ни родина. Ма остави ми, че майка ми е сърдита. Всички бивши мои
възлюбени ми се обадиха да ме питат. Дай имена, ще им си извинете. Хайде да ги чуем. Не. Име по име. Не. Айде, ще си отворен. Не. Георги, извинявай. Наско? Не позна. Не става за... Се ще напипам някоя българско. Ми давай да. Петьо. Калояне. Е, абсурд да си ходила с Антон. Антоне! Ще си издадеш! Не. Мишо! Не. Сашо! Не. Румене! Ето, Румба, извинявай. Издаде се. Боже! Гъмов никога не ми е било по-смешно. Ти в коя гимназия се учи? В Пловдив. Аз съм си от Пловдив. Я дай нещо по-пловдивско. Агоп! Това е арменско. Гъмо. Там имате жестока арменска махала. Добре, ми пробвай и с... Саркис! Извинявай. Гъмо. И еврейски имате? Да. Етиен! Нещо да кажеш тук за готвене. Това е стига глупости. Чудни. Си плещил. Като оставим лошото... Кое е лошо? Гъмов да оставим. Аз говоря ти, в момента. Ти сякът някакъв проповедник става. Не. Остави тази работа. Между другото, добре се справя. Да. Идеално съм. Страшно. Направи ми така реклама, че страдам от любов не. И мога да готвя. Е, това е реклама като за сватбена агенция. Да. Компенсира липсата... На любов с готвене. С готвене. Това е от нерви. Да. Ако знаеш колко съм шантава и какви други работи права, добре, че ма виждаш само как готвя. Гледай към камерата, аз... Е, как да гледам към камерата, като гледам картофите? Айде... Ти гледай към камерата. Предлагай се там за любов, аз тук ще бъдам. Аз се предлагам за любов. Боже, най-накрая теб да взема да те ожена. За кой? Сега аз ако почна да изброявам имена, тъй като съм доста по-осведомена от тебе... Прекъсваш ме. И в средата на картофите, значи обръщаме ги и постигаме точно този ефект. Ух, това пари, взим си. Това ме избори мозък. Пари е гъмо, пари. Така и с любовта, да. Слънце мое. Да. Ух, бъл, къде пари това? Да. В зависимост от това, предпочитанията на клиента или, нали? Пациента ама можеш. Ама как ли пари мислим? Да. Ух! Мисля, че постигнахме желания резултат. Добре, може ли да го допълним? И това всеки един от вас може да постигне да вкъщи в реални условия. Разбира се. Това но... всичко се прави с варени картофи гъмов. Това става все по-скъпо, стига с това масло. Ей, ах, така за... Гъбел! Но не опитайте това нещо в къщи. По време на снимките не е умрял нито един картоф. Само това ще Но Гъмов е... Ама защо тук пари бе? Гъмов е поставен под рискова ситуация. Аз продължавам тук малко честен, че нали няма да се целуваме тази вечер? Антоне, не знам. Така. Готово. Продължавай да бъркаш. Поставяме и чесъна. И продължаваме да бъркаме. Да. Бърка по-енергично, Гъмов. По-енергично. Това, да зарежда, не ти разказвам за един вид. По-дълбоко. Той вика, скъпа, мога по-бързо. Бъркай, бе, Гъмов! Бъркай! Няма проблем. По-готвенето не е лесна работа. Не. Да. И внимавай да не се опариш. Няма. Да. Така. И така, след което изхвърляме тази субстанция картофи. У, това парите! Изхвърляме картофи. И вече поставяме наистина вратните пържоли, които са наистина много по-питателни, по... Хвани си го, фати. Ти си раждала, не те боли. Какво съм раждала, дракон? Да. Тъй като се оплаши от готвене. Не съм се оплашил. А, не си. Не съм. Леко копър за разкош. И воля.
Това е готово. Драги зрители, не са най-красиво изработените храни, които са излизали от моята кухня, но са най-интелектуалните с нагъмов мрънканиците и все пак го обичам този. Така че насладете се и на нашата вечеря. Мариновани свински ребра на Джоспер. 1 кг свински ребра, 2 супени лъжици мед, 1 супена лъжица соев сос, 1 супена лъжица вода, 30 грама масло, розмарин, черен пипер и сол. Ребрата се намазват с марината и се оставят в хладилник за 12 часа. Изпичат се на гореща скара. Greenline. Домашно, вкусно и здравословно. Гъмов. Добър вечер. Здравей, на здраве. Искам само да забележиш как така съм се накиприла в твоя прекрасно. Част. Да. Нещо да ми кажеш за тази символика, бялото. Аз много неща мога да кажа, ти кажи. В смисъл ти продължаваш унази, унази твоя линия, че наистина да искаш да се омъжиш. Напротив, бялото не е символ на омъжване. Само в западно и средноевропейския и Балканите възприемат бялото като символ на омъжване. Е, иначе? Иначе е символ на смърт по принцип. Когато душата... Ти по-добре от мен ги знаеш нещата. Не. Така че, не. Не. Ти са, никога не съм подценявала твоята интелигентност. Погребахме баба и дядо в черно, в смисъл, не сме използвали бяло. Защото ги погребахте в България, в Индия как ги погребат? Между другото, много хубаво погребение стана. Ужас. А, тук за Бог да просто ли ще ги ядем тогава? Служи ми две. Точно. Добре, и за баба ти, и за дядо ти. Ребрата, от които ти бягаше. Не съм бягал, просто беше толкова топло долу. Кажи ми, защо трябва да си го причиняваш това нещо? Аз? Защото ми харесва. А не може ли да навън тази скара? Къде навън? На тротуара? Навън е студено, да? Да, на тротуара да си монтирам скарата. И? Не, опитай сега какво сме сътворили. Чакай сега, понеже имам... Аз и картофки да ти сложа сега. Два ножа и две вилици. Едновременно ли трябва да подходя? Не се шегувам. Не се шегувам. Виж, като казвайки не се шегувам, сега хората, които гледат, ще кажат топа простак. Глупости. А те, които казват простак, те... Всички знаят, че се правиш на палячо. Не се прави на палячо. Тези, които ми казват, че съм простак, те и те не знаят за какво са по 5-6. От кое да почна? По принцип, тази е за салатата. Тази е за основно. Значи това хвърляме, няма салата. Ей така се хвърля. Да освободим. Да. Ей така зад гърба се хвърля. Е така ми е по-лесно. Хоп! Извинявайте. Нищо. Не си в театъра. Нищо бе. Да. Той без това не работеше добре, момче. И даде фира. Почвай да ръмжиш сега. Аз като си спомня колко много ядеш. Мисля, че... Ба, ти... Много е вкусно, бе. Верно. И това аз съм имал участие в това нещо. Никакво. Става ли? Ох, вече ми омръзнаха тия приборите. Така де, има едно народно поверие. Да. Жена, пиле и ребра се пипат с ръце. Много хубаво пиле. От свиня. Израсло върху свинка. Гъмов. С цялата си любов за теб. Да. Много вкусно, наистина много вкусно. Мать! Мать! Няма ми ама, не знам дали едно в този ресторант наистина да има котки и кучи тук. Мать! Да. Аз и плъхове имам да ти кажа. Много хора ме питат за моето куче. Това плъх ли? Какво нали куче? Го знаеш, джуджето? Совкин. Знаеш ли, приготвила съм ти изненада. Изчакахте да си изядеш едното рибърце. А така, аз се нареди ги. А, ужасна си. В смисъл, аз ли винаги съм била ужасна спрямо тебе? Добре. Да приемам ли,
че това е предвид това, което съм завършил. Сега трябва да те забавлявам, така ли? Защо си ми дошъл на гости? Защо вечераш с мен? Искаш да умра от скука ли? Искаш да... Аз може да си хапвам, докато ти не забавляваш. За мен ще е по-забавно обаче, аз ако те обуча да се справиш с тези неща. Чакай да видим кое. Това би било още по-забавно. Кажи какво сега трябва да направя. Дръж това нещо. Къде? Тук горе. Много е важно. Винаги виж сега. Има поглед. Погледа. И рога. Погледа. И рога има. Остави рогата. Погледа. Хората как си общуват? Винаги се гледат, нали? Същото и с куклите. Ето, имаш поглед. И трябва да следиш поглед. Вземи го. Добре. Ето. Аз ще взема и това какво е. Все едно какво е. И ето. Не ме гледаш. Не ме гледаш. Така ме гледаш. И сега започни да говориш нещо, да ме сваляш. Ето, аз съм момиче. Е, не можеш ли обратното да се... Айде, айде, виждам, че ти е по... Ми по-трудно ми, а никога никой не съм сваляла. Започни да ме заговаряш, примерно. Гледай ме. Тя също има поглед. А може ли да се запалва цигара или какво точно? Е, дай така, в смисъл, това е куклен театър, може деца да гледат как ще и цигари да пушим. Слушам те. Блокирам те. Е, какво? Имам затруднение. Започни, кажи някакъв... добър ден. Защо аз? Кажи добър ден. Добър ден. Преди това, че той изглежда по този начин, има два зъба в това, примерно той би казал... Това прилича на Междузвездни войни. Чубака. Чубака. Гъмов е в ролята на Чубака. Аз коя съм? Принцеса Лея по български вариант. Като мартеница. Да, едва ли ще им се случи заедно нещо да... Да, но виж, най-важното е погледа. Ето, вече си много добра. Браво. Е, между принцеса Лея и Чубака се случват доста неща. Не помниш, че Харисън Форд умрява в последната серия. И Чубака е абсолютно отвързан, мога да прави каквото си иска с който си иска. Въпросът е, какво ще излезе от цялата тая работа? Е, какво може да направи Чубака като цяло? Преди това то е ролята на българския покер. Според мен много може да направи, въпросът е какво ще произлезе. Сигурно си, че искаш да продължим с кухнен театър? В нищо не съм сигурна, ние вечеряме. Хайде, така. На здраве, да ти дойде малко настроение. По-приказлив си, без камери. До сега ма размиваше преди да включим камери. Аз не бе. Не бе, Веско, ти не ма разбра. Задай ми въпрос. Задай ми въпрос. Гледам. Не. Гледам. Ето. Веднага ти отговорих. Да. Гледам те. Нали трябва първо с поглед да се случи нещата? Вкусна ли е храната? Въпрос. Да. Ти имаше малко участие в готвенето, като цяло си. Okay. В това нещо аз имах малко участие. Нормална ли си? Виж. Изгори се. Не бе. Това бяха съвсем други ръце преди това. Гъмов. Имам въпрос вече. Слушам. Стига с тия лиготи. Добре, ай. Да. Бях на твое представление. Не знам дали знаеш, че бях или не знаеш. Няма никакво значение. Ти се виждаш от 50 метра. Ти си висока, като чупака, висока красива жена. Не ми кажи, че съм... Добре. Да, приемам комплимент. Ако... Да, добре. Всъщност бях на две представления. Много силно впечатление ми направи представлението с Христо Мутафчеев. За мен. За теб? За теб. Извинявам се, блудник. Въпрос на гледна точка. Да, блудинка съм за теб. Въпросът ми е следния. Себе си ли играеш в това представление и Христо Мутафчеев себе си ли играе? Виж, това представление е написано специално за нас двамата, наистина, Татьяна Борисова. Тя ни познава прекрасно и най-вероятно по някакъв начин, когато си гледала, си припознава мен в моя герой. Да, да. Както и Христо. Да.
Да живи здрав, поздравявам го, много обичам и там играем братя, да. Аз също много го обичам, Христо. Да. И тебе те обичам повече. Стига за него, за мен. Тебе те обичам повече. Това е по-важно. Да, така ли, смисъл, дали играя себе си, по-скоро не. Това е такава някаква обобщаваща роля на един такъв човек. Пощо пък казвам, не съм първообразен. Не знам. По-витиевато не можа ли да ми отговориш? Не. Нещо като се нека тук не. Пред камерите. Добре, може ли аз да питам тогава нещо? Ето, можеш, ние сме на вечеря. Ама не е витиевато да ми отговаряш. В смисъл, ти беше два мандата в парламента. Коя парламентарна група ти представляваше най-голям интерес? Освен твоята. Така. От всяка парламентарна... Не бе, не за друго. Виж сега. Питам те от гледна точка на това. Никой не се е явил до сега да каже пред камери, вижте какво, ние сме червени, сини, зелени, жълти, но в крайна сметка работим за, нали, дъгата или кафявото. Като го смесиш, ще стане кафяво. Напротив, Гъмов, казах го в твоя епизод на черешката на тортата, когато ми нахлупи един фес. И явно си забравил. Не бе, за друго, за друго, за друго. Повтори го, хората имат нужда да го чуят, че вие в крайна сметка не сте хора, които се колите вътре. Драги това, Гъмов, че ти стоиш... в Конституцията е написано, че един народен представител представлява... Има право да заколи цели... друг народен представител. Не, само Гъмов. Това го кажи, защото те хората си го мислят. Ти пък откъде знаеш какво си мислят много хората? Много добре знам. Те казват, че гласуваме за червените, защото сините... Уф! Не. Ние гласуваме за едни хора, които трябва да ни представляват. Така. Народният представител представлява целия народ. Не само тези 14-15 хиляди, които общо заето са квотата, които са за един народен представител за избиране... Ти за или против си купуването на гласовете? Разбира се, че съм против. Да. Бях на друго представление. Жена ми се казва Борис, казва пиесата. И в момента в интерес на истината е една от най-актуалните пиеси в София, защото трябваше да употребявам връзки, за да си взема билети. Нямаше билети, честно. Което на първо място ме впечатли и на второ място самата пиеса ме впечатли. Ти играеш великолепно, сега няма да ти правя... Гъмов играе великолепно. Да. Честно. Да. И накрая е леко джендър. Джендър. Какво мислиш за тази тема? Бе, аз наистина се обърках вече. Знаеш ли? Ти имаш син и аз имам син. Кажи ми. А като жена не мога ли да съм джендър, бе, Гъмов? Не. Или... Не. Жените това е присъщо не са само на, мъжете. На джендърмени. Добре. Мисля, че темата се преекспонира и е твърде глупава, защото е една ратификация. Добре, ай, сина ти вече е голям. Нали, той прехвърля джендъра, а моя още е на ръба. Ох, моите са болезнования. Не дей така. Да, в моя поне съм сигурна, че не е джендър. Но никой не е чел Истанбулската конвенция. И всички по заведенията, по телевизиите разпространяват някакви глупости на тема. Пълни глупости, пълни глупости, пълни. Трети, пол и така нататък. Това мисля, защото аз прочетах Истанбулската конвенция. Всъщност тя защитава жените от насилие. Ма тук какво има да го коментираме, бе? Бива ли да те бия? В смисъл, въпреки че нали, има за какво, но не трябва. И трябва ли да има конституция? То няма нужда. Ти си знаеш. Да. Донеси ми една цигара, ако виж. Да. Нали? Така ли? Истанбул, според мен, да го правят като оправдание. Да. Така или иначе, така или иначе са свикнали. Бергендели, шкирал.
Бургюндър, цигара, госпожа, айде, пиши цигара, госпожа. А ти си седнал, там не са седнали въобще. Гъмов, говориш глупости като всички останали. Чел ли си Истанбулската конвенция? Нали искаше да е забавно? Да. Ма не. Това вече, ако си го навреш и в Москва. Къде живееш в Пловдив? Кажи. Ми вече никъде не живее в Пловдив, живее в София. Добре. Преди. Коя река минава през Пловдив? Пете да ви кажа. Марица, коя може да минава през Пловдив? Арда, бе, миличка, арда, ти си от Кърджали. Не, виж си. Не, от Видин съм. Там минава Дунав. И каква е връждата между Пловдив и Стара Загора? Някаква неписана, между другото, водят от тракийското дерби. Между Ботев и Берое. Ти от кой бор си от Пловдив? Разбира се, от Ботев. Ма и от Локото съм понякога. Е, как от Локото и от Локото? Според ситуацията. Зависи кой трябва да бие Берое. Да. Бой на Берое. Локо, Ботев, само да бият Берое. Вземе да се съблечеш на цяло. Всички момичета разсъждават по този начин. Ми аз да не обидя някой и от Локото. Зависи какво гадже си била, дали от Лаута или от... Не, бе, бях си много хубаво гадже. Ти си си хубаво гадже. От футбол не разбирам, Гъмов. Ама си ходила с някой от Лаута. Да. Ходила с някой от Лаута и си била от Ери кой си отбор. После си минала в центъра и... Не. Само един. Само един беше, да. Да. Хубав град, между другото, повече много ми хареса. И заради тебе ми се обади вчера. Ама това аз нямам никаква вина. Имаш. Това, че майката ти се притеснява за теб. Да. Да не останеш сама. Глупости. Еми. Аз си сама. Все пак си на 26. Аз съм достатъчно населена. Все пак си на 26, ще изтървеш последния влак. За какво да родат близнаци? По нашите ширини се раждат всякакви хора, не само близнаци. Може и скорпион, лъв. Ти каква зодия си? Пантера Лео. Пантера? Лъв. Това според кой хороскоп е? Китайския... Стара Загора. А, Старозагорски? Да. А на шумерите? На шумерите, пак съм си лъв. По китайски съм тигър. Какво да направя? Ей, лъв и тигър. Да съм жълто куче, както е тая година ли? Еми... Не ми отива. Имаш жълтеникъв вид. Що не вземеш да идеш да се попечеш някъде? Ти каква зодия си? Нека да разберем. Везни. Според шумерския. Според китайския съм огнен дракон. Аз съм на дървен тигър. Не, дървен исках. Боже, Гъмов, в черешката беше по-забавен. Добре, забавен съм. Да, правеше едни работи с едни чебурашки, които не ги дадаха. Искаш сега да направя това? Не, моля ти се, не дей. Пък и винаги имам контрол над камерите. Колко дълго трябва да е това нещо? Оф, завинаги. Искаш ли тук да те покажа какъв си хубавец? Може би тук ме направиха едно към нагле. Да. Знаеш ли, че беше феноменален? Наистина. А като Дзукеро, сега ще имаме 5 секунди Дзукеро. Ако някой може да познае това, истинския Дзукеро ли е или Гъмов, браво. Ма наистина ме направиха. Да. Много бе. Много си добър, Гъмов. Честно. Можеш и ти някой комплимент да направиш. Или после, айде, след предаването ще ми попееш. Стига си яло. Не много можеш да тази. Изпееш нещо. Много. Искаш ли? Искам, разбира се. Да, на вечеря сме, ама ти пък. Така ли? Пълно стане, може да не. Добре. Но снимката е уникална. В първия момент изобщо не можеш да познаеш. Кеца ли? Да.
Ти ли си или е кец? Имаше един епизод и аз им казах, абе, няма да правите като Етиен. Правиха, какво правиха, защото струваха. Поглеждам се, аз причам на 5 по трамвай номер 5. Разбираш, само с нитката на Етиен. После казвам, после трябваше да бъда Лу Бега. Мама номер 5. Поглеждам се. Кирил Господинов, лека му през баш майстора. Едно към едно. Едно към едно. Но с Дзукеро и Васил Найденов си феноменал. Знаеш какъв ми беше най-голям кошмар? Трябва да пея на този Търкан. И никакъв шанс. То турски абсурд. Абсурд, виж как. Не може да го науча. Не мога да запомня. И ми казва, трябва да се движиш. Тръгваш в зала едно на НДК. Типа, Сенигири, Фандаки. И хоп, загубвам аутокиото и почва. Вирген Дришки, бре, шире, в смисъл, не знам въобще какво говоря. Давайте да направи го Търкан. Правил си ми го. В обстановка без камери. Плиз. Сенигири фандакран, ялън дилигинден чикаран, кадерин пискюл билян, я калярсън. Очага на душто ми яро. Ай сега, Дзукеро, плиз. Какво беше там? Дзукеро... Не ма карай. Чакай бе. Текста бе. Към я приблизвам. Adesso credo nei miracoli. Това ли? In questa noce de tequila, bum bum. Sei cosa, sexy cosa, sexy bum. Ormai. E lo sai, baby. The night is on fire. Siamo fiamme nel cielo. Lampe nel sol buio. What you say? Ти си байла. Байла морена. Байла морена, сото квеста люна пена. И там трябва да ти кажа, ако изтърва... Аутокюто. Имаш, не знам какво парче пех. И както е аутокюто, и то си има зрители. И някакъв, ма точно на най-напрегнати, аз не мога ги науча тия неща. И вторачен там. И един, точно в най-трудния момент, стана да се загащва. И ми закри... И ми закрива... Закрива му ли... И прави така... Ти сериозно ли ми не говориш? Те него не го дават, обаче той прави. Хубаво, ма аз си сървах два реда. И прави така... А той ми ли да се загащва сега, откъде да... Е, че добре се загаши. Да. Не бе, това изтърва ли го край, бе? А най-срамното е на българско парче. Тук вече си проличава, че... Не знам. Много е срамно. Ти пееш уникално. Добре, на жена ми се казва Борис, беше 2 часа и половина представлението. Може да го стегнем, ако искаш. Мисъл, като ти е... 2 часа и 28 минути, плиз. И помниш там, всичко помниш. Нямаше... ти си уникален в импровизациите. Ами, виж сега, какво значи помниш? Ти пък си уникална в едни други неща. Виж какво ми причиняваш в момента. Какво? Някакъв страхотен уют и много вкусни неща. Сега аз питам ли те как... Става това. И то е... Кой за квото? Но по-лошото е, че има едни хора, дето не стават за нищо, обаче натискат. По принцип... Те са навсякъде. И напиня, напиня. Тя майка му казва, отивай там. Отивай там, те ще разберат. Ако не учиш, ще работиш. Е казала че... майка му. Да. Смисъл в България... Принципът е, учиш ли, ще се наредиш някъде, къде не трябва да работиш. Да. Да. Учи, че виж какво става там. Трябва да работиш. И да, ама някой трябва и да бута тая количка там и да събира тълбокук. Аз на сина ми почнах отзад напред. Първо работи, после не дей да учиш, бутни тая количка, после, виж, ако не ти харесва, почни да учиш.
А добре де, разказвал си ми, защото в пиесата с Христо Мутафчиев вдигате неговата инвалидна количка нагоре. Да. Моля ти се, разкажи ми го. Еми да, ти го гледа, в смисъл от да. Как се дига това цялото нещо. И имаш един гав, когато не се дигна. И там е малко. Добре, тогава какво правиш, разбираш ли? Аз много се шашкам, когато нещо не ми е окей. По-неловкото е, че трябва да кажеш, той трябва да пита, какво правиш бе и аз, летенето, а той не се отлепе от земята, разбираш ли? И какво летене? И той трябва да каже, ти си луд бе, по-луд бе, ти си бръднал, разбираш ли? Неловко е, но какво това да правим? Това пред публика ли се случи? Случи се, беше много, не знаем какво да правим. Но така не е, стават всякакви гафове, какво да направим? Подготвила съм ти друга снимка. Разказвай. Защо тук си толкова дебел? Не съм дебел. Дебел си. Просто магиха обаджа не отсоднал. Не е така. И брада имаш. Верно съм дебел. Дебел си. Ама това е... Сега си доста по-слаб. Не. План си по-натайен. Просто тогава съм бил по-добре платен и съм се хранил по... и си се охранил. Не бе, как съм по-дебел бе? И по-дебел си бе, виж, имаш кембе. Тук така... Бялото да разширява. Не в този случай. Добре. Беше уникален в Аз обичам България, как се казваше шоуто. Много ти се радвах. Как отговори за въпроси по история? Аз, която съм учила история, се замислиха ти отговори веднага. Помниш ли, като ти се обадих? Да, ти казах, че се гордея с тебе. Просто съм много такова интелигентен и... Не бе. Добре, да хвалим гъмов. Разказвай, бе. Това е от етажна собственост. Тук играе гробаря. Сладък. Виж Антон Ринчев. Уникален човек това. Уникален. Това с маса. Това бяха ни прекрасни 4-5 сезона. Наистина. Стигна се... Ти луда ли си? И на всички неща. Ти луда ли си? Стигна се от там. В смисъл, първи, втори, иди, дойди. После отидохме в едни луксозни кооперации, едни комплекси, където бяха с спа, с басейни. Ние им разказахме играта на тия хора. Имахме серии, в които човека става сутринта, той си е платил. Купил си ето апартамент. Иска да мине през сауната, през джакузито и да се топне в басейна. Хубаво, ма ние знаеш какво снимаме. В джакузито варим яйца, понеже идва Велик ден. А в басейна се замеряме с кисело зеле, понеже видиш ли последни зелки. Ужас, бяха дигнали. В началото бяха така. Много се радваме, че ще снимате при нас. Трета седмица. Пета. Може ли малко по-тихо? Седма. Предупреждение с полиция. Девета. Арестувани вече смъртни случаи. Разбираш, смисъл, тия хора наистина побърхахме. Да. не мога да пропусна, Преслава. Извинявай. Снимаме до Джино, да. Да. Има е в интернет снимката. Не съм е взела от телефона. Нищо не съм казал, да. Какво? Нищо. Питай. Защо? Ще ти кажа. Нищо аз ще не ти питам кажа. За Преслава. Аз ще ти кажа. Излизам от формата и някой ми казва, абе, ти луто си, бирмата, знаеш, какво ще направи? Аз, кой? Човека, бирмата, щял да ме убие. Защо? Ти кажи. Не знам, аз доколкото знам, имаш тук... Е, това не е на бъдатът. Това е на друго момиче, стига. Именно да е. А. Дори знам, че тя е част от персонажа за теб, пиесата. По някакъв начин, хайде, да. Да, но... Праща ти писмо там, в пиесата. Така да е, но... Да. Хапни си, няма да те смущавам. Няма повече. Затварям. Оп. Бъди си една много красива жена. Много. Въпрос ли? Не, аз не съм си задал въпрос още. Искам да почна от някъде. Има отправна точка.
Хайде сега. Нали, все пак и майката те гледа и така. Окей ли си? Не бе, не с мен. По принцип. Да. Виж, ако ти предложа брак сега пред... Камерата. Ти като Христо Сираков ли? Моля ти се. Винаги съм мразил да ме сравняват с него. Да. Няма да приема, така че не ми предлагай брак. А, приела си на Христо, така ли? Не, не, на никой не съм приела. Смятам да се обрека на безбрачие. Но като с бяла рокля. Гъмов, твърде много те обичам, обаче... Добре, разбрах, трябва си тръгвам. Свърши ми лентата. Добре, може си ги вземате за вкъщи да, тогава? Да, ще ви опаковам. Може ли? Или искаш да. Тук в салфетката, ако искаш да си ги уви? Опа. Ритна нещо. Да. Рибките ли? Следващия път ме покани да ги изпържим. Аз си мислих, че искаш да нахраниш рибките. Как ще ги храня това? Нещо, което никога не може да ме прегърне, да ми каже нещо. Няма отношение към него. Ето. Аз мога и Йоркшир да изпържа, ти ми говориш за... Превръщам те и ти казвам хубава вечер. И на теб. Да. Сега се връщам в кухнята. Ти да, си, да. Ти си посрещаш можеш и да измиеш да, чините. Да. Действай. И така, мили приятели, нашата приятна вечера с Гъмов е... Извинявайте. Както винаги, разрушителна. Но на мен ми беше приятно с него и той всъщност не е толкова несериозен, колкото изглежда пред публика в други предавания. Наслаждавайте се на неговите представления. Искрено ви препоръчвам представлението с Христо Мутафчиев, което прави Гъмов. За самия себе си го прави и аз се насладих, а и се насладих и на вечерята. Нищо, че не ми подари подарък. Все пак беше хубаво. Всичко добро. Предаването се излъчва със съдействието на Златен рожен, винарска изба и хотел, с любов за виното. Предаването има продуктово позициониране.